отговорно. Ето го! Какво че съм? Благодаря ти. Човек е натисна. Чингис се дай! С Чингис хан напред, нека да видим дали това е верният отговор. Сега стискаме си палци. Той създава най-голямата сухопътна империя в историята и подчинява десетки народи. През живота си извършва редица геноциди, кулминирали в смъртта на 40 милиона души или 11% от световното население по това време. Той владее територия, която в наши дни включва големи части от Русия, Китай, Близкия изток и Централна Азия. Името на този пълководец е Чингис хан, но неговото най-трайно постижение не е на бойното поле, а под завивките. Официално Чингис хан е имал 44 съпруги и наложници, но неофициално историците смятат, че общия брой на жените в харема му е около 500. Знае се, че били разположени в 4 палаткови лагера със собствена охрана и кастово разделение. През 2003 година е проведено проучване, в което е изследвана Y-хромозомата на азиатските популации. Проучването показва, че 8% от всички мъже, живеещи днес в районите, които преди са били под контрола на Чингис хан, носят Y-хромозома, която ги маркира като преки потомци на прародител по бащина линия, живял преди 1000 години в Монголия. Тази фигура почти сигурно е Чингис хан. Въпросните 8% представляват около 0,5% от общия брой мъже в света, което е приблизително 20 милиона. Ако това се отвои, за да се представят и женските потомци на Чингис хан, тогава 40 милиона души днес са негови преки потомци. При световно население от 8 милиарда, това е един на всеки 200 души на планетата. С капитана сме безупречни. Ето за Чингис хан изцяло може да се каже и аз съм дал нещо на света. И то до ден днешен. Браво. Такъв човек, какво нещо. Браво! А ние с тебе какво? Аз две деца, ти едно, ти две. Мамани го секса, бе. Какви територии, колко хора за него са закили. Какъв войн, какъв Хората войн. викат, не, това е най-голямото му постижение. Видя ли? Искам като порасен съм Чингис хан. 4 палатки жени го чакат, Саше. 4 палатки Между жени. другото, това е голяма глупост, да кажем на децата. Това да имаш много жени Да. и това е страшна простотия. Защото по този начин ти през цялото време си един скитащ нерес. Браво! И не знаеш къде да слушаш. Ваша е верни отговор, браво. Саша, ти току-що каза заглавието на един великолепен сериал «Скитащия нерес». Да! Само смятай ти Само епизод. ходи. Да. О, да. Благодаря ви за себе си също. 1800 лева за този хубав отбор. Не спеши. Може би